Здравейте, вие сте с епизод пореден от подкаста за имотите с Антон и Константин. Аз съм Антон, до мен е колегата Косио Пандов и днес сме избрали да поговорим за цените след малко ще разберете кои квартали на София, цените на наемите и част от продажните цени в същите квартали. Но преди да стигнем до конкретните цени, имаме един важен анонс, с който искам да започнем, и то е, че цените, които виждате в порталите за имотите, са по-скоро пожелателни, отколкото цени, на които може да разчитате, че ще се сключат сделките. Особено когато става въпрос за продажби, но след малко ще чуете и за наемите как стоят нещата. Важно е да правите разграничение, че между искане и между желание за получаване на сума и реално сключване на договор за наем, който да получавате в продължение на 2, 3 или повече години, понякога разликите са големи. И именно затова въобще започваме да снимаме подобен род епизоди. Ясно е, че всеки има достъп до интернет, всеки може да попита ChatGPT каквото си пожелае, но при цените на имотите в България все още ChatGPT не може да ни посъветва адекватно, защото той извлича информация от интернет. А в интернет информацията я няма. Информацията за реално сключените сделки не съществува до този момент. Нямаме такъв инструмент. Има различни частни фирми, които предлагат подобни неща, но те не са общо достъпни и са платени, разбира се. Така че това е важно при откриването на информацията за цените да я споделите. Ако искаш и ти можеш да кажеш нещо. В посоката, в която тръгне разговора, с наемите, който се опитвал какъвто и така допир да има до това, се сблъскал с супер много фалшиви обяви, нереални снимки. Въобще да си вадим изводи без да сме прозвъняли самите обяви е абсолютно излишно и просто никакъв резултат няма да получите. Аз, когато някой ме кара, примерно някой иска да му пусне някаква обява под наем, аз мисля, че ги знам цените доста добре, но все пак си сверявам часовника, както се казва, поглеждам какво се предлага, подобно на това, което ще предлагаме ние, и задължително прозвънявам нещата, за да отсея нещата, които са реални и тези, които са някакви фалшиви обяви. Това е много дълга тема, ние сме говорили там в един от предишните подкасти за нея. Тук искам също нещо да вметна, че за разлика от продажните цени, при наемите е изключително важно състоянието и в завеждането на апартамента. Когато говорим за продажба, една гарсониера, направена или не направена, тя си има цена, на която може да се продаде, като идеята е такава, че човек, който я купи, ще вложи някакви средства, ако цената оправдава и ще я ремонтира. Докато хората, които търсят под наем, те не са склонни да влагат някакви големи средства в ремонти. Имаме някакви изключения там също при спадане от наем и така нататък, но те търсят много изгодни сделки. Както и хората, които живеят под наем, изключително малко са тези, които са склонни, имат мебели или са склонни да обзаведат един апартамент. Така че това са важните неща, които определят наемната цена на един имот. Това важи за всички райони. Ние сме решили да се фокусираме върху 4 района, които са един до друг. Това са Света Троица, Банишора, Фондови жилища и Линден. Няма да ги разглеждаме по-отделно, защото предлагането не е толкова голямо и сме обединили 4-те квартала в едно общо предлагане, защото който търси в Света Троица, Банишора е съседен квартал и също би му свършило работа, както и обратното. Фондови жилища пък е една съвсем малка територия, даже е изключително непопулярен квартал и хората не го познават. И Линден също не е от най-популярните, но той е съседен на тях. И затова сме извадили няколко различни типа имоти, едностайни, двустайни под наем, както и тристайни. И както и колегата каза, за да направим ние проучване, не е както го прави, така да се каже, обикновеният човек, просто да отвориш и да видиш как върви предлагането. Ние си имаме черни списъци с агенции, които самите портали за имоти ни дават такава опция, че за кликването на един бутон, на едно чекче, от списъка с имоти се изваждат всички агенции, които публикуват фалшиви обяви. Няма как да ги назоваваме поименно, защото техните имена се сменят.
А и не е това идеята. Идеята е да разберете какви са разликите и когато правихме селекцията за тези квартали, всъщност около 30-35% от предлагането на имоти изчезна, след като махнахме обявите, които са на агенциите с некоректни практики. Само една от тях имаше около 20 имота в предлагане в тези квартали. От тези 20, вероятно, реалните са били 2. И тъй като ние не сме детективска агенция да търсим начин да видим кои от тези 2 са реалните, просто ги изключваме, защото има достатъчно други адекватни колеги, на които може да се разчита. Така че нека да започнем с цените на едностайните апартаменти и говорим всъщност, както и колегата вметна, става въпрос за обзаведени апартаменти. Когато отдавате било то краткосрочно и дългосрочно, не е добра идея да давате празни апартаменти, защото те се реализират много трудно. Колкото е по-обзаведено едно жилище, толкова по-е нормално да получите максимална цена. И ето какви са цените към началото на юни 2026 година. Едностайни обзаведени апартаменти в Света Троица, Банишора, Фондови жилища и Линден могат да се намерят към днешна дата на средна цена около 11 евро за квадратен метър. И като минимална цена за цял апартамент, защото е важно, ако човек търси най-бюджетното, може да очаквате цена не по-висока т.е. не по-ниска от 380-400 евро. Ако обаче искате, държите на качеството, искате да е апартамента да е след основен ремонт с нови мебели, един такъв малък апартамент, неговата цена, ако всичко му е топ, нали, с нова кухня, нови уреди, цената му може да достигне около 600-650 евро, колкото и невероятно да звучи това. Има си клиенти и за едното, и за другото. Нали, масовото търсене естествено е за бюджетни апартаменти, когато говорим за малки, но има и хора, които пък изрично държат не да спестяват, а просто да им е приятно. Някой иска да снима вътре в апартамента, има инфлуенсъри, друг иска докато си ремонтира къщата да живее на приятно място. Нали, най-различни са търсенията. Ти можеш да кажеш, ако искаш за двустайните, как са, или въобще каквото решиш. Да, вметна въобще принципно за наемите. Така забелязвам, че повечето наематели си имат предвид някакъв определен тип строителство. Младите хора изключително рядко биха наели някой апартамент стар панелен блок, дори и така и да е в по-добро състояние. Те се предпочитат нови строителства, въпреки там пък срещаме други недостатъци, че обикновено са по-малки жилищата, кухнята е към хола, не е отделно, но забелязвам, че по-младите хора нали, държат на ново строителство. Това също така частично определя влияе на цената на наем. Двустайните апартаменти пак в съответните райони. Тук ще ви направи впечатление, че разликата не е толкова голяма, просто по-малкото винаги се търси повече. Дори като сграден фонд по-малките жилища са по-малко, има по-малък избор и това позволява те да бъдат на по-високи цени. Дори съм забелязал, че има наематели, които предпочитат по-малкото, просто защото са им по-ниски режимите разноски. Да. За двустайните апартаменти в тези райони, цената, която сме извадили е 10 евро на квадратен метър, като говорим за долната граница на апартаменти, които нали, не са в някакво супер добро състояние. Или това прави около 430 евро месечен наем. Аз не обичам да говоря за цена на квадратен метър, но виждам, че така се налага на пазара и затова нали, просто да има някаква база. Трябва да го кажем и това нещо. Даже когато обяснявам на хора, които работят при мен, как да определят цените, казвам им, направете го това ви дава още един ориентир, дали сме, така да се каже, в правилната посока мислиме, но не, че това е нещо, което на 100% ни дава възможност да изчислиме наема. Когато говорим за един луксозно обзаведен двустаен апартамент с нови мебели, цената може да достигне до 750 евро в съответните райони. Тези райони, част от тях имат преимущество, че са с много удобен транспорт. Нали? Там минава метрото по Тодор Александров, което също е определящо. Забелязвам, че при търсенията има хора, които много държат на това да има близка метростанция.
И като говориме относно завеждането, на мен ми прави впечатление, че дори с по-евтини мебели, така по-ниския клас от IKEA, когато всичко е чисто вътре в апартамента, той се дава много по-лесно. Пък и може би е и по-така рентабилно, защото един скъп диван, нали, може много лесно да бъде повреден от един наемател. Той го струва 2-3-4 хиляди лева, т.е. 1000-2000 евро. Нали, това е нито депозит, нито нищо може да го покрие. Освен това много лесно може да бъде, нали, да пострада. Да, всъщност темата с депозит също е интересна, която не е лошо да споменем. Ако, нали, в този момент ни гледат хора, които искат да си наемат апартаменти, да не се очудвате, ако, нали, нормално е всеки да се стреми да си наеме хубав, добре ремонтиран, с нови мебели. Но когато е така, е нормално пък и собствениците да се притесняват, че мебелите могат да бъдат по някакъв начин увредени и да поискат повече от един депозит. Вече 2 депозита е нещо съвсем стандартно. Дори чувам, че за по-така големи апартаменти с по-хубави мебели вече е възможно и 3 депозита да се искат. Такъв е в България, така стоят нещата, защото да речем в чужбина има места, където хората биват проучвани с кредитна история на база на кредитните им карти. Нали, там има много повече информация, от която да извлекат самите наемодатели. Много голяма част от наемодателите са юридически лица, там се подхожда по друг начин. Тук в България все още сме малко по-аналогови и няма друг начин някой да ти гарантира за наемателя. Тоест тук при нас препоръки писмени все още много трудно върват такива неща. Никой не вярва, ние сме недоверчиви хора и голяма част от собствениците на такива имоти са всъщност, да кажем, на 60 плюс години. Просто, нали, с напредването на възрастта на един българин е нормално той да притежава все повече имоти и съответно да притежава и голям набор от такива имоти, които да дава под наем. Опитайте се да обясните на някой българин на 70 години, че има писмена препоръка и че това е IT специалист от Индия, който така и човека просто задава въпроса какво ще стане, ако той си замине за Индия и ми унищожи всички мебели. Няма как да му гарантираме по друг начин, освен ако няма 2 или 3 или повече депозита, но вече за повече тук има опасност да влезем и с фейк обявите, където казват, нали, искаме 6 депозита, искаме 12, това вече не е много сериозно. Самите наематели доста трудно приемат това да платят повече от един депозит. По изключение правят, когато имат някакъв домашен любимец, ако собственикът допуска въобще домашен любимец в апартамента, тогава те просто нямат почти никакъв избор и са го приели това като вариант. Категорично с домашните любимци. Даже в случая сме го предлагат. Нали? Да. Предложете му 2-3 депозита, за да се съгласи. Да. Категорично, да, с домашните любимци също е много интересно, но това, което каза преди малко колегата за наистина, когато е по-добре ремонтиран с нови мебели, възможността, нали, ако сте от страната на наемодателя, не се колебайте дали да инвестирате поне малко в своя имот, защото хем по-бързо се отдават апартаментите, хем на малко по-висока цена. Сега то икономически може да не е много оправдано, обаче всъщност се получава, ако апартамента ви е с много стари мебели и ремонт скоро не е правен, когато се освободи в един момент, защото идва такъв момент да се освободи от наемателите, се получават едни големи вакууми от няколко месеца, в които не се съгласява нов наемател да дойде на цената, на която очакват хората. Сигурен съм, че се е случвало много пъти. Да. И това са неща, които разказваме на всички наемодатели, но хората са придобили някакви навици и казват, той е на хубаво място, той ще се намери. То винаги ще се намери. Въпросът е все пак да се съкрати времето за отдаване и да ви споделим отново за кварталите Света Троица, Банишора и фондови жилища, как върви предлагането пък на по-големи апартаменти. Тук нещата са вече малко по-особени. Много е трудно да се генерализира и да се обобщава, защото масовото търсене всъщност е за малки апартаменти. Нормално е хората, когато са семейство, да търсят начин да си купат имот. Не, че няма семейство, които живеят под наем, в никой случай има такива, но са много по-малко и предлагането на такива апартаменти, когато са в конкуренция, е много трудно да... Тоест, тук по-скоро наемателите са в ролята на хора, които имат избор.
В обратния случай, когато се отдава под наем едностаен, в 4-те квартала, които коментираме днес, много често се случва апартаментите да се броят на пръстите на едната ръка. Когато говорим, нали, за едностайни, ако пък искате и те да са в добро състояние, изведнъж се оказва, че няма нито един или е само един. И всички кандидати се насочват към този апартамент и той се отдава под наем за 2 дни. С обратен знак обаче, когато говорим за 3-стайни, 4-стайни, многостайни мезонети и когато са в квартали, които не са толкова популярни и търсени, както са точно Банишора, Фондови жилища, Света Троица, въпреки че част от Банишора направо си е широк център, долната и част. Как вървят цените? Средна цена базова 7 евро на квадратен метър, което обаче тук специално не трябва да ви води до някаква категоричност. И като най-ниска цена 550-600 евро, но отварям тук една скоба, ако имота не е бил ремонтиран близките 15-20 години, може да се окаже, че 550 евро са много, въпреки че на подобна цена може да се отдаде двустаен и дори едностаен, но ако е в по-добро състояние. Просто заради разликата в търсенето. А като максимална цена 900-1000 евро, като 1000 евро са много пожелателни за някакъв апартамент, който е в нова сграда, току-що завършен с паркомясто, гараж, включени в тази цена. Това е шанса да се получи подобна цена и да имате наематели, които ако утре си тръгнат, веднага да бъдат заместени с други. Такива са цените на по-големите апартаменти, многостайните. Предлагането не е голямо, но търсенето всъщност е още по-малко. Казвам го за хората, които биха обмислили подобна инвестиция с цел отдаване под наем, което също може да коментираме до каква степен, нали, тук една инвестиция. Нали, има една интересна връзка, която трябва да се направи, че ако трябва да плащаш 1000 евро на месец и може да си го позволяваш да го правиш това, може да си купиш. Ти може би си така много подходящ за кредитиране от някоя банка. Да. Така че, нали, това прави още по-трудно отдаването, особено когато говорим за такива квартали. Нали? Ако говорим за докторски паметник, има си чужденци. Съвсем хора, различно. които нямат никакъв интерес за покупка. Така. Тук ми хрумна още нещо свързано с обзаведените апартаменти. Няколко пъти ми се е налагало така мои близки хора, които са правили един апартамент за себе си, изключително луксозно, дизайнерски и така нататък. Очевидно върват в посока, че смятат да го продават, защото той не им е нужен вече, но не смеят да направят тая стъпка. Така, аз гледам да не съм настоятелен, но им го споменавам това нещо, нали, по-добре го продадете. Те решават обаче, че ще пуснат наематели. Говоря ви за апартамент, който имаше една мебел, такава за съхранение, тип скрин, нещо такова, което струваше 2000 евро. Нали? Какъвто и наем да му вземе на този апартамент, нали, той няма да е 100% на другите наеми, ще е 50% на тях. И тия мебели малко или много, дори и да пазиш, се изхабяват. И общо взето това за мен е неудачно. По-скоро, когато нещо се дава под наем, то трябва да е предвидено обзавеждането, че е за тази цел. Аз едни неща, които си давам под наем мои, ги направих накрая с плочки отдолу всичките и приключих с проблема. Да, е сигурно. Защото с тия ламинати, само проблеми имах. Все пак да отидем, вероятно повечето хора ще се вълнуват от цените за продажба в същите райони. Там пак отваряме една голяма скоба, да кажа, че ако искате да си отдавате апартамента под наем или пък да го продавате, е хубаво да получите индивидуална оценка, конкретна, която не става по телефона. Казвам го, защото постоянно ни се обаждат хора и казват, да, но кажете ни горе-долу. Когато става дума за продажба, думата горе-долу може да е едни 100 000 евро горе или долу разлика, което всъщност не би ви вършило кой знае каква работа. Но, примерно, ако става въпрос за така най-стандартния тип, панелни гарсониери, защото буксониери почти няма, в тези 4 района, това, което погледнахме за днешна дата, 26-та година на юни месец, като предлагане всъщност има не повече от около 15-16 апартамента в момента. Те са съвсем различни. Има някои, които са в ужасяващо състояние и тяхната цена е около 115-120 хиляди евро. Има други, които са в много добро състояние и
тяхната цена отива към 140-145 хиляди евро, като средна цена за квадратен метър може да се ориентирате около 2800 евро на квадратен метър, но пак казвам, това е съвсем базово и е напълно възможно да има реални сделки под тази цена, зависи какво предлагане ще излезе в следващите дни, какво ще се случва с пазара. Така че това не е някаква закономерност, която да държи. Не случайно казвам няколко пъти, че сме юни месец 26 година, защото ако гледате видеото през януари 27, може тези цени да са мираж. Затова го споменаваме. Да, аз даже виждам такива в момента, отново виждам сигнали. Да. Тук преди няколко дни имах едно търсене, като предварителният ми разговор с клиента беше, че неговите пари не стигат да купи 300 тухлен, вероятно и ЕПК, ами по-скоро за панел. С така очудване намерихме страхотно тухлено апартамент, където влиза в този бюджет. Което в началото изглежда... Просто от 2-3 месеца започват да се появяват неща, които ги нямаше. Това си го говорихме, в южни райони имаше 3-4 ЕПК-та, 3 стайни, в момента има 10. Което за мен са някакви сигнали, че пазара върви в тази посока. Ние не очакваме да се оживи май, който е целият с празници, то вече е края на май. Както и лято. Юни, юли и август и моите очаквания продължават да са, че... Да, глобално към пазара на имоти, вероятно това, което ще видим е, може би, третото 3 месече на 26-та година. Вероятно ще бъде рекордно слабо, но нека да видим. Между другото, сега докато говорим и се замислям, единствените хора, които чувам, които смятат, че цените няма да падат, са собственици. Разбира се. Никой друг не казва, че няма да падат. Да. Имаме в момента една активна реклама, която се върти във Фейсбук и контактите, които имаме с хората, рекламата е насочена към хора, които искат да продават. И когато се чуваме по телефона и ги попитаме кога е удобно да направим оглед, за да направим безплатна оценка на апартамента и оттам да видим дали се разминават пазара с техните очаквания, което се случва доста често. Дори не може да стигнем до оглед. Хората са толкова не притиснати от никакви обстоятелства и казват, не знам, да се чуем след празниците, да се чуем през октомври, дали да продавам тази година. Общо взето пазара е интересен и мен пък това ми направи впечатление на предишната криза 2009 година, защото при нас дойде 2009. Аз тогава бях с неголям опит, но ми направи впечатление що аз тогава си казах, чудесно, сега цените ще паднат и хората ще почнат още повече да си купуват имоти, просто на по-ниски цени, но не стана така. Защото в един момент започнаха продавачите да си изтеглят имотите от продажба, а купувачите се притесняваха, че цените може да паднат още, притесняваха за собствената си несигурност и вероятно, ако стане нещо подобно, предполагам, че сценария ще е нещо подобно. Купувачите да се отдръпнат още повече и вече на пазара да останат само хора, които са истински мотивирани да продават, но естествено не на цените, които са били 24-25. Аз това съм казвал много пъти. Това в момента изглежда така невероятно за хората, които слушат. Много дълги години цар е бил купувач. Тоест, когато имаш купувач, правиш сделка. 2009-2013. Да, и преди това. И преди това вече. В момента, когато имаш оферта за продажба на пазарна цена, правиш сделка. Да. И много дълго време ние се състезавахме да хващаме купувачите, а не както сега, тия реклами, ще ти купим апартамента за един ден и така нататък, нали? Ще го продадем за един ден, да. Да, ще го продадем за един ден, които целят да хващат продавачи. Нали? В тази връзка, като стана въпрос за продажба за един ден, е важно да знаете, ако пък ви излезе такава реклама, както и има двупосочни реклами. Едната е, че ще ви го продадем за един ден, а има други, които казват, ние ще ви го купим веднага. Това е така, само че има една условност. Вие не си представяйте, като ви кажат, ще ви го купим веднага или ще ви го продадем за един ден, че вие понеделник им се обаждате, а вторник получавате по банковата си сметка 200 000 евро. Това няма да се случи, аз ви го обещавам, защото за да се случи, вие трябва да минете през нотариус.
За да минете през нотариус, трябва да си подготвите документите за продажба, които не са лична карта и нотариален акт и банкова сметка. Имате данъчни оценки, схеми, скици от кадастъра, семейни положения, може да има проблем с някои от документите ви, сделката да се проточи няколко месеца без да имате каквато и да било вина. Така че това са по-скоро маркетингови трикове. Да, капаро може да получите веднага, но сделката може да стане след няколко месеца, а всъщност ние може би сме го говорили в предишни епизоди, но понеже ни е важна тема да го споменем. Това е хубаво да си го повтаряме. Да, важна тема да го споменем, че всъщност вие се хващате на кукичката че нещата станат веднага, а те ще се проточат няколко месеца. И всъщност точно това е обещанието, с което ви прихващат. Ама то, за да не се занимавате с брокери, комисионни, огледи и няколко месеца, ние веднага ще ви свършим работа, без да се споменават изключително важните подробности, че това с веднага... Не, остави, това противоречи на здравия разум, ти да смяташ, че човек, който разбира от имоти и се занимава с имоти, ще ти плати повече или колкото струва имотът ти. Той ще ти плати по-малко. Това е супер ясно, нали? Така, всъщност е хубаво да го кажем, защото очевидно не е супер ясно. Така че, нали, сделка това е за един ден. Да се обадиш на един специалист, който разбира от имоти и да очакваш, че той ще ти даде пазарната цена. Той ще ти даде по-малко. И аз това много пъти го казвам. Нали? Нашата работа като посредници е да ви помогнем да си постигнете максималната цена на имота и все пак да го продадете, а не да ви... Да се лъжим. Да го продадете на безценница. Да. Всяка една агенция има клиенти, които са готови да направят страхотна сделка и да купат имот веднага, но не и на пазарната цена. Както казва колегата, 30% надолу, но само си представете, ако вашия имот реално е в София и струва 300 хиляди, си представете как взимате 100 хиляди евро по-малко, защото някой ви е обещал бърза сделка, а тя де-факто не става бързо, тя става за няколко месеца. На нас тези няколко месеца са ни предостатъчни. На нас ни трябват няколко седмици, за да ви постигнем тези 300 хиляди евро, които вие ги отстъпвате с лека ръка, като казвам вие, нали, нека да не се обиждат всички хора, но има наистина хора, които стават жертви на подобни бързи обещания, т.е. примерно наследници, които са получили няколко апартамента, искат бързо да си купят луксозни коли. Няма лошо, пак ще си ги купите бързо, но ще трябва да хвърляте едни 50, 100 или пък повече хиляди евро в кофта. Не виждам смисъл. Има и един друг момент, че един брокер, добър брокер, който ви защитава интересите, може да види, ако има някакъв потенциал във вашия имот, който може да бъде реализиран. Но сега в момента коментираме една къща, която е с голям парцел, която парцела може да се раздели на две и тогава да се постигне значително по-висока цена, като се продаде другата част на парцела. Ако има лице, хубаво. Да, там изглежда абсолютно възможно. Трябва с архитекта го провериме. Както и такива други детайли, примерно нещо малко, което много ви спира продажбата, лоша площадка на стълбището. Нали, някой път има някакви дребни недостатъци, които могат да бъдат отстранени с не много средства. И това един брокер може да ви посъветва какво да направите, дори да помогне. Ние го предлагаме като агенция. Това може да инвестираме нещо във вашия имот. Нали, като това, което е инвестирано, се заплаща след като се извърши продажбата. Тоест да се направят предварително в имота подобрения. В Щатите мисля, че го наричат стейджинг, нали, тази тип услуга, да се аранжира имота, да се боядиса, да се шпаклова. Това на някои хора им се вижда дреболия, но то променя по невероятен начин променя визията на имота и отношението, усещането на хората, които влизат за първи път. Даже тази сутрин чух някакъв съвет покрай успеха на Дара. Чух някакъв съвет от колега, който дава имоти под наем, който казва, че дори букет цветя, свежи цветя в имота, увеличава шансовете хората да възприемат добре имота, когато влизат вътре. Едни колежки ми правиха много добро впечатление, когато е празен апартамент, аранжираха някакъв кът с един стар футьол, с една масичка, с букет, с картина и ставаше много по-привлекателно. Да, всички тези неща. Разбира се, това може да се случи в апартаменти, които масово гледаме, прескачаме багаж по земята. Да, неизмити прозорци, висят штори. Да, с малко подобрения. Ние знаем, че това е проблем и затова го споменаваме. Постоянно ни се случва, даже мисля, че в момента имаме хора, които ги чакаме от миналата година, даже за 2 апартамента чакаме в различни квартали. Представете си 1 година, чакаме хората да
да изнесат някакви неща от имотите си, за да ги пуснат за продажба. Просто те няма къде да съхраняват стари мебели, книги, документи или някакви лични вещи. Няма къде да ги сложат. Ние им предлагаме съдействие с преместването, но за да ги преместим, трябва да има къде. И се оказва, че това е голям проблем. Затова предлагаме допълнителни услуги с хамалски фирми и така нататък за преместване. Това, което следва да направим, е да не имаме и складове с вещите на нашите клиенти, но още не предлагаме такава услуга. Така че мисля, че за днешния епизод това беше достатъчно. Пак споменавам датата юни 2026 година и 4-те квартала, за които ви разказахме за цените на наемите най-вече. Света Троица, Банишора, Фондови жилища и Линден. Като ако ви стане интересно, напишете в коментарите под видеото за кои други квартали искате да направим разбор. Говориме тук за реалните цени, на които се случват сделките. Нали? Това как върви предлагането, може всеки да се ориентира в интернет. Предлагане и продаване или отдаване под наем са две съвсем различни стойности. Както и каквито други въпроси евентуално бихте ги интересували, би станал един интересен подкаст. Пишете под видеото. Благодарим за вниманието.